презентация на господин Красин Димитров, заместник-министър на икономиката. Благодаря, доцент Томашев. Първо искам да изразя огромната чест, която оказва университета и ректорския колектив, с поканата да участвам в вашата конференция, чиято тема е изключително актуална днес за нашата държава. И радвам се, че такива форуми се организират, на които да се дискутира бъдещето на нашата държава, посоката, в която ще се развият определени процеси. И тъй като нямам някакво специално приветствено слово в случая, искам също така, като бивш възпитаник на тази институция, да ви кажа, че това е още по-голяма чест за мен и да присъствам днес сред вас, да дискутираме програмата 2014-2020, насоките, които правителството е предприело като приоритети за развитие. Разбира се, ние сме част от една по-глобална система и на Европейския съюз и глобалната икономика и трябва да се съобразяваме с всичките тези тенденции. Как те се взаимодействат, как се помагат и къде бихме искали да се видим след 10 години като държава, като общество, като граждани, като социален и житейски статус. Тук виждам и мои преподаватели, асистенти, повечето от тях вече са професори. Искам така, радвам се да видя професор Манов, който беше мой професор по планиране, когато аз завършвах в университета за национално стопанство. Така че за мен ще бъде чест да ви представя една презентация, която е формирана от моите колеги в Министерството. И аз ще имам честта само да презентирам пред вас и да дискутирам нека заедно. Презентацията ми се състои в три части. Българската економика, общ преглед към момента, където сме занимавали с темата на събитията, настояще и бъдеще. Стратегии за икономически растеж и предизвикателства пред българската икономика. Така, тук сме се опитали да ви представим нагледно как България е осъществявала дейността си по отношение на икономически растеж за последните 7 до 10 години, като вие виждате, че и повечето знаете, че България извървява с един много пълен растеж. Ние говорим за един преходен период, който никога не свършва. Естествено, той беше много благоприятен период след 2003 година, където постигнахме такъв голям растеж с над 6%, близко до 7%. Но, за съжаление, глобалната и световна икономическа и финансова криза оказа много голямо влияние на нашата икономика. И в 2009 година много взема се с отрицателен негативен ръст от 5,5%. Но забележете, кризата започна България, като един дитатен глобалната економика, кризата усетихме и това през 2009 година основно. Прави впечатление също, че българската економика значително се отличава и в позитив, и в негатив, спрямо средните равнища за европейската общност. Прави впечатление също, че много трудно се възстановява нашата економика след икономическата криза. Факторите са много. Основният фактор е загубата на доверие в еврозоната и валутния борд, който предопределя връзването на нашата валута към еврото. В същото време определящ фактор за това забавяне за нашия растеж, че около над 55% от нашата економика е свързана с немската економика, която
плавно се възстанови, като предприеме модела, да бъде може експортно ориентираност на кризата, а не толкова импортно, което де-факто повлия и върху нашата економика, която в момента се възстановява, но значително по-бавно темпо от всички останали европейски държави, които не добавят със еврото, за които за 2013 година за 2020 чека виждаме повишителен индекс на индустриалното производство над 10-15%. Това са прибалтийските републики, това е Полша, Чехия, Румъния, които успяха много добре в 2013 година да възстановят своите икономики. Какво се случваше от областта на безработицата? България винаги е поддържала едно близко до средно европейското равнище на безработицата. Не са дадени данните за 2013 година. Тук вече мога да отбележа, че нивото е по-високо от това за 2012 година, особено за младежката безработица. Заради това и правителството се поставя като една от главни цели и приоритети в насоки, в които да работи, е да осигури повече работни места за младите специалисти и въобще за младите хора, които да бъдат заангажирани в производствения процес и в сферата на услугите. Естественото притока на преки чуждестранни инвестиции зависеше конъюнктурно от влизането на България в Европейската общност. Виждате през 2007 година и ми виждате абсолютен бум от 9 милиарда на преки чуждестранни инвестиции, тъй като повечето спекулативни инвеститори очакваха, че като нов член на Европейската общност оценените активи на държавата ще се хармонизират, ще достигнат средите за Европейския съюз по някакъв начин и по този начин те ще успеят да реализират такива спекулативни печалби. И всички знаете, че това е основно сферата на строителството, на имотите и хотелите. Някои, разбира се, те инвеститори не можаха да спечелят, имат големи загуби, но след това, след тая първа вълна, която очумява, виждаме, че и през 2005 година все още има интерес към държавата. Много са тежки годините, особено в 2010. През 2011 забелязваме един огромен ръст в експорта, въпреки чуждестранни инвестиции той е по-малък. И през 2012 достигаме до милиарда и половина, което е едно абсолютно ниско равнище, недостатъчно да даде тласък на нашата икономика. Когато говорим за генераторите на икономически растеж, естествено трябва да откроим някои от тях приоритетно по бързина на реализация на ефекта от тях. Разбира се, на първо място това е ръста на експорта. Но също и привлечените инвестиции спомагат и генерират растеж. Проблем с инвестициите е, че този период е много по-дълъг, 5 години, като се завърши с ефекти инвестиции и ефекта идва в много по-следващ период. Докато те, които са направили инвестиции в по-ранен период, могат и заради текущата конъюнктура да замразят своите инвестиции, както имат и такива, за съжаление, случаи и през тази година, и този ефект изобщо и да не се усети от нашата икономика. За 2013 година очакваните бяха за по-висок ръст на преките чуждестранни инвестиции с връзка с няколко големи проекта, които трябваше да се осъществят. За съжаление, има така едно известно закъснение в осъществяването на тези проекти и реално той е размер на преките чуждестранни инвестиции ще бъде дори и очакваните за по-нисък от 2011, но за сметка на това това ще бъде компенсирано през 2014 година, когато ще започнат да се реализират големите проекти за интерконекторната връзка с Гърция, за интерконекторната връзка с Газова, с Сърбия, говорим за Южен поток, който в момента се дискутира, говорим за определени инвестиции и в големи предприятия типа на които са наистина милиардни инвестиции. Вие знаете, че и инвестициите по отношение на новия ядрен реактор, който в момента са обсъжда със Суесния хаос, също ще бъде една директна част на инвестиции,
следващите 5 години и ще направи отражение от следващите 5 години. Така, в съответствие с цялата тази картина, естествено и бюджетен дефицит да бъде голям след финансовата криза 2009 година. Той естествено се намалява. Това става въз основа на хиляди съкращения в самия бюджет, съкращения на администрацията на персонал, на увеличаване на дивидендите, които държавните компании плащат директно на правителството, а не с неоставата държавните компании да бъдат реинвестирани за тяхното развитие. Имахме тази година, през този месец, дори положително салото по текущата сметка, така че да смятам, че през 2012-2013 година вече този бюджет е дефицит, той няма как да се повиди, той е регламентиран със закон, значи ще бъде 2%, за да могат да се финансират определени инвестиционни дейности, които да се помогнат развитието на националната икономика. Колегите направиха тази графика, която е така много странна, на първ път, но е много и показателна, къде стои България, сравнена с 6 европейски държави, които са еднакви по население с България. Говорим за Швеция, Финландия, Чехия, Унгария. По отношение на нивото на технологичност в отделните дейности и сектори на економиката. Заради това, че България беше дълго години развивана по един модел на централна фазова економика, заради това, че последва един така също дълъг период на транзиция, свързан с голяма приватизация, която доведе и до голяма ликвидация на основни активи в българската економика. Вие виждате дупките, които се очертават и са подлоги в българската економика. Това е нещо, което в момента ни отличава от Европейския съюз и ние трябва да говорим за всичките тези интензивни на знание услуги. Значи, един от големите ни проблеми е точно тая високотехнологични услуги. Значи все още това е един прохождащ такъв сектор в България, който бележи за последните 5 години по място, както онлайн прегледах информацията, стабилен и 7 години, без значение на учената криза, стабилен ръст. Това са ICT сектора, в него са основно аутсорсинг организациите на услуги, на бизнес процеси, но България в момента заради тяхния темп на развитие, България е рангирана номер 5 в света като предпочитана дестинация за осъществяване на такъв тип услуги. Естествено, основните критерии са достъпност на така услуга като цена. България все още предлага на носко много висок цени различни тези услуги, но в същото време другите два критерии са свързани с наличието на много добра, квалифицирана работна сила с владеещата по няколко чужди езика. В България, например, само в една София има 18 езикови гимназии, от които половината имат програми с IT насоченост. Така че наистина се оформят няколко големи такива центра за оказване на такива услуги. В момента сдружението международните на експертни родителите разглежда България като дестинация от обикновени услуги по платежно нареждане, издаването на фактури и други такива бизнес процеси, да преминем и към предлагането на финансови услуги. Така че все повече и повече ще има необходимост от такива данни. И мога да ви кажа, че когато гледахме данните за безработица на държавата, да, има и 12-13% безработица, но в 20-ти сектора безработицата е близко до 0. Тоест всеки един кадър, който излиза от
важни състезатели, веднага намира своята реализация, било като средно образование, било като висше образование. По същия начин стоят и услугите на други. Другите това са свързани с всичките нови технологии в сферата на строителството. Докато нискотехнологичното производство, това е нещо, което в момента първо определя структурата на националната економика. Националната економика е основно нискотехнологично равнище и средностехнологично. В същото време обаче тая червена тупичка отгоре, това показва, че има много високотехнологично развитие, свързано точно с конкурентоспособността на нашия IT сектор, в областта на програмирането, в областта на услугите, свързани с всички други IT и комуникационни услуги. България също е изключителен център, развива, не знам колко от вас знае, остава от активности в креативните индустрии. Повечето от вас поне знаят, че в България се снимат почти всички по-индустри филми. Това е окей. Но не знам дали знаете, че вече в България се правят и почти всички постпродукции на филми. Само в България филми не снимат в България. Това е Китай. Всяко специализирана дейност на софтуер, инженери, компютърни гени, които се занимават с този тип дейност. От тази гледна точка виждаме една експортна специализация на българския бизнес, в която имаме ниско развита технологична база, имаме някои супер високи развити технологии, имаме една трупка в средата, където трябва да се осъществи технологичен скок и възможността на това, което имаме като конкурентни предимства, доказване на международните пазари, да развиваме нови продукти, използвайки тези суровини, които в момента са. България е най-големият вносител на суровини в Европейския съюз по отношение на мед и благородни метали, платина и злато. Не ни прави чест. След като само един ветропарк, един ветрогенератор има 7 тона мед, вътре като количество. А ние цялата хранища поднасяме в Китай, било да има и повишване. Така, националната програма за развитие, кои са те 8 приоритетни области и за периода 2014-2020. Естествено, основният проблем, свързан и с тенденцията за намаляване на проектите чуждестранни инвестиции, е това, че инвеститорите очакват, освен България, да предлага най-добрата данъчна система, най-добра възможност за предвиждане предвидимост на съответните законодателни регулаторни мерки, които личат бизнеса тази. Очаква да има и добра и квалифицирана работна ръка. Оплакването основно от всички големи инвеститори, че в България ни нямаме такава работна ръка. Особено средно-професионалната техническа работна ръка. Затова и правителството си поставя за цел основно да образова тия кадри, и средните, и висшите, с въвеждането на всякакви стимули и програми, които да спомогнат тая цел. И една от основните мерки е свързана с въвеждането на дуалната система за обучение, т.е. за националното обучение, за стажантите в съответните институции, които да бъдат обучени по този начин, не само да се реши един проблем с обучение, но и да се създаде трайна заетост и възможност за мобилност на работата си. Естествено, друг важен приоритет е намаляване на бедността и насърчаване на социалното включване. В момента това е основен проблем за нас, специфика за нашата държава, тъй като ние всички статистики сме най-бедната страна съюз, така че това е ключово също, като основен приоритет вдигане на социалния стандарт в държавата и включването на по-голяма част от населението в
чухте и поздравителния адрес от страна на регионалното министерство. Да, голям проблем е регионалното развитие и използване на местните деца. В България се очертават няколко сектора, няколко региона, където нещата се развиват добре и много дели така, където нещата не бъдат. Регионалното министерство работи по много проблеми, свързани с подобряването на развитието на тези региони, предлагането на специални мерки, ще видите по-нататък в презентация, ще спомена и някои от насърчителните мерки за инвестиции, свързани с облегчение за инвеститорите, но в такива региони, където имаме голяма безработица и където имаме много малка производствена мощност. Естествено, аграрният отрасъл е също един от приоритетите ни и ще бъде такъв, тъй като в момента, ако прегледате статистиките за износа, ще бъдете, че над 30% от целия износ се формира точно от този отрасъл. Значи, това е отрасъл, който все още издъпва икономиката на Гърция. Той е възможно най-низкотехнологичният. Ние изнасяме сега само в основната си част, това са зърнени храни. Но предвиждаме и преработката на част от тези, когато не се изнася с чудесно семе, това да се изнася преработка на финирано олио. България е един от най-големите големите износители на олио в региона. Иновациите. Иновациите са най-важни във връзка с това, което ще следим да построим, за да направим този технологичен скок. От ниско и средно технологично равнище, едно средно и средно високо технологично равнище и специализация на нашето производство. Така че в тази област за първ път са заведени в новия бюджет 20 милиона лева, които да подпомогат научно-изследователските институти и фирмите да разработят такива иновативни проекти и да ги реализират. В програма, оперативна програма по проекти Сокус иновации има също достатъчно средства, които ще бъдат отделени за реализацията на такива проекти. Аз бих само добавил, че ако предишната оперативна програма, така, която беше правена 2007 година, все още нямаше индикации за една икономическа криза, където цялото управление на държава в икономическото беше либерално, се очакваше каквото да се посее, че точно жените нещо, в момента средствата са прекалено малко и трябва да бъдат много внимателно насочени в този сектор. В тази връзка, естествено, приоритет е за експортно ориентирани производства или такива технологични продукти, които ще доведат до бъдещ експорт. Кои са те сектори на икономиката? Беше зададен въпрос към премиера Пламен Орешарски на откриването на икономическия форум миналия месец в България. На този отговор на журналисти, примерът отговори, че държавата няма да специфицира конкретни отрасли и икономически сектори, които да бъдат подпомагани, ще подпомогне всеки един сектор, който е признат от пазара, като водиш и разбираш. Това е нещо, което ние наистина считаме, че трябва да предотвратим, затова и аз на предишния слайд наблегнах, че предложение, че вече имаме от глобалния пазар такова признание за определени наши продукти през експортната специализация, която всеки от вас може да види в статистиката на Националния статистически институт, ще видите кои са те отрасли, кои са водещи. Лошото е, че повечето те отрасли, които в момента са водещи в експорта на българската икономика, са свързани с износа на суровини. Ако говорим за рудни и полезни изкопаеми, като мед, злато и латина, това са едни ограничения ресурси. Те рано или късно ще свършат. Преди да свършат, ни трябва да успеем като държава да направим тази технологична специализация, да се прехвърлим на следващото ниво. Да отидем в по-горното, на следващия клас на гимназията. За съжаление, 80% от
българския износ трябва да признае, че се осъществява в 44. Това е една много тъжна и тревожна вест. България мисли от 44. Цялата мъжа. Когато говорим за слава. Така. Ще направя само един малко отклонение. В средата на ноември имахме една конференция, също за икономическо развитие, не знам колко от вас са състави, беше в Шератон, бяхме поканали младши професори от Южна Корея, тях е министър на финансите и задържете министерство, се казва Министерство на финансите и стратегията. Това, т.е. министър на финансите също начертава стратегията за бъдещото развитие на държавата. Естествено, модел на Южна Корея е така един по-близко до централна планова економика моделно управление, където се правят 5 годишни планове. Те планове, естествено, на всяко едно тримесечие се актуализират и някои от мерките отпадат, тъй като не всичко може да се предвиди по каква посока ще се развива. Но поне консенсусно на такива формите в отношение всички заинтересовани страни дискутират кое е най-добрата посока, в която да се развива икономиката и съответно се поставят и финансовите средства, и целият човешки и друг ресурс на държавата за реализацията на тези цели. И прави чест на българската икономика, че са успели след крайството на 55-та година да се развият в челните среден 10 държави по света като икономика. Естествено, има и други фактори, които не трябва да бъдат пренебрегнати. Прави впечатление в тяхните анализи, прогнози, стратегическо планиране и развитие, когато така се сложат петилетните планове. В началото е развитие на селското стопанство, тъй като това е мотор, който може да издърпа държавата. Това е в момента мотор, който дърпа де-факто и Гърция, тъй като Гърция има силно селското стопанство, за да могат да се справят с вътрешните си проблеми. Това е мотор, който ще издърпа и България, и тази година и следващата. След това се започна една голяма тежка индустриализация за областта на тежко промишлено отношение и петролната промишленост. Те също не са богати като България на никакви такива суровини. Внася се петрол, преработи се за петролкемикални продукти и всичко това нещо излиза на международните пазари. Държавата е дали се 110 хиляди км България, те са 90, значи почти сме съпоставими, само че ние сме 7 милиона и половина, те са 50. За последните 10 години няма, поне в двата града, в които аз бях там, няма нито един регистриран трудово социален спор в съда. Може да разберете за каква економика ни е говорим. Естествено, те са имат и собствените проблеми и когато сложите предпоследните планове, ще видите, че това, което е било планирано, това, което се изпълнява държавата, не винаги се оказва най-правилното, но е било коригирано и в момента има една така много интересна и работеща економика. Естествено, 65% от брутния вътрешен продукт на България се формира и от една единствена компания, това е Samsung. Така че може да се представите, ако тази компания фалира, за какво става въпрос. Друга важна приоритет е за държавата в следващия програмен период и укрепване на институционалната среда с цел постигане на по-висока ефективност на публичните услуги за българските граждани. От това нещо много се говори. Ние се опитваме да увеличим всичките търговски режими, да влязат на 168, като 80 вече са в процеса на премахване, някои от тях са напълно премахнати. Това са лицензионни, регистрационни и други режими и административни финансови, които спорят или не оказват съдействие за по-лесно развитие на българския бизнес. Голяма част от тези режими, естествено, не са на държавно ниво, а са на ниво общини и локална власт.
сигурност и увеличаване на ефективността на ресурсите, България по всички статистики все още е държавата с най-енергоемка економия. Не може да не бъде така, след като преработвате базови суровини и актив пак се върне на мета. Трябва да имате екологичен комбинат, трябва да имате такава на плоди, трябва да използвате много електричество, за да можете да произведете тези продукти. Естествено, в момента се работят на много нови съвременни технологии за намаляване на енергийната зависимост на тези предприятия. По отношение на енергетиката се говори много и искам да се фокусирам на тази тема. Единствено искам да кажа, че има властта на електричество, има много мощности, които ще излезнат от употреба в следващите години и трябва да бъдат заместени с нови, тъй като България в момента е нетен износител на електричество. Но ако ни бъдат направени тези инвестиции, България ще стане нетен вносител на електричество. Ако в момента правителството успява по някакъв начин чрез енергийния микс да поддържа цената на определение годишна, вие видите какво би се случило, ако ние почнем от нас да електроенергия. Така че стратегически важно за нас е всичките тези проекти в енергетиката, които да осигурят баланса на трилемата енергийна сигурност, т.е. достъп до енергийни ресурси на всеки, газ, електричество, енергийна достъпност, възможност за заплащане на цената за тези енергийни източници и устойчива зелена икономика, т.е. все пак да вземем под внимание и природата и средата, на която живеем. Така че балансът между тези три фактори всеки ден се прави и в крайна сметка цената е плаща по крайния консумант. Тоест винаги трябва да се има предвид и кой плаща цената в края на деня. Подобряване на транспортната свързаност и достъп до пазари. Естествено, това нещо вече почна в предходния период. Имаме една напълно завършена магистрала, която колкото и така да се струва не много време. Оказва се, че наистина е важен фактор за вземане на решение за някои от инвеститорите дали да инвестира в България, т.е. достъпа до транспортните връзки, до транспортните коридори. Инфраструктурата е пътна и желязна са много важни в този аспект, но пък пак да се върна на високотехнологичните отрасли. България може да се похвали с това, че имаме една от най-модерните, втората в Европа след Естония, развита дигитална инфраструктура. България има най-бързия проводен интернет, който фактически тези фактори спомагат за развитието на целият ICT сектор. Тъй като другата инфраструктура може да нямаме, но поне дигиталната има. В тази връзка е важно крайното решаване на проблема с електронното правителство. В момента се пише трета стратегия за електронно правителство и много правителства са изхарчени. Всичките компоненти на електронното правителство не са свързани помежду си. Би трябвало на дневен ред да се постави един друг въпрос, преди да се започне работа по тези приоритети. И това е точно свързано с нашата тема за планиране на нашето бъдеще, да сложим на дневен ред мастер плана за електронно правителство. Кои са тези системи, които ще бъдат основните крайъгълни камъни на този мастерплан? Естествено, най-голям приоритет е системата за възстановяване на ДДС на българския бизнес. Тъй като не можем да осигурим финансиране, то трябва най-бързия начин да възстановим парите на бизнеса, за да могат те да функционират наравно. И така, надявам се и сегашното правителство да се опита да даде своя принос в решаването на този голям проблем, който явно, че има много такива подводни камъни, които пречат в момента за неговото решаване. Само напърво ще мине през мерките, които правителството по-фото не изпълнява, веднага след като
дойде до вас. Запазваме диалога с представители на бизнесите и заинтересованите страни по всички възможни режими. Започнахме обличаването на регулаторния режим, подобрихме достъпа на фирмите до финансиране с европейски средства. Вие знаете, че някои програми, особено тази програма, която е в нашето министерство, тя е може би единствената програма, която на 110% изпълни цялото си задължение и всичките средства ще бъдат изплатени по проекти, свързани с конкурентоспособност и иновации. Даже някои от сумите, заделени за други проекти, типа стратегически интерконекторна връзка с Сърбия, бяха договорени с Европейската общност да бъдат прехвърлени в новия програмен период, за да могат да имат средства да се ползват в сегашния период, където има много и добри, одобрени проекти, които са над договорени, за които нямаме финансиране. Имаме естествено и други програми, където това не е така добре. Основният проблем е естествено в областта на екологията, но там проблемът по-скоро свързан с невъзможността на общините да осигурят кофинансирането си с 25% за тези проекти, които са одобрени за осъществяване. Естествено, не са направени и съответните гаранционни фондове или други мерки, които да подпомогнат общините да намерят оперативни източници на финансиране. Надяваме се в следващия програмен период да нямаме такива проблеми. Ще подкрепим с различни такива ресурси възможността за използването, усвояването на тези средства. Работим по новата програма, направихме изключително дъвкава за иновация и конкурентна способност. Има заради процедурите на Европейския съюз, осите са само две, за да може повече да се прехвърлят финансови механизми от един приоритет към друг. Във връзка с Европейската директива за плащането 36 дни, това вече е факт, правителството се разплаща, даже за по-кратък период. Така че бизнесът усети първият прилив на финансови средства от възстановяването на ДДС. Работи се сериозно по проекта за иновационна стратегия за интелигентна специализация, като работим с световната практика, с различни NGO-та и други институти. Желая да видя и вас като институция, включени и ваши екипи, във всички тези дискусии с проекти, които са финансирани от правителството в разработването на стратегиите за малки и средни предприятия и за иновациите. За следващия програмен период. Туризма е един от основните сектори на момента в България. 13% от брутния вътрешен продукт се падат на основа на приходи от туризма. Имаме много бурно развитие на този сектор и ще очакваме още по-добро бурно се работят сериозни стратегии, свързани с нишов туризъм, с възможност за привличане на традиционни туристи от страни, които в момента имат намалял туристов поток към България. Естествено, мерките в социалната област, те са подразбират, това е основен приоритет на правителството. И понеже времето аз сам ще мина набързо през насърчаване на инвестициите, за да можем всеки един бюджет, всяка една програма, тя фактически е едно бъдещо желано състояние на нашата икономика, такава каквато е виждаме. Всеки ден ние планираме. Планираме нашите дейности във връзка с това дали ще бъдат текущи, да бъдат краткосрочни или дългосрочни. Много е важно да можем да определим акцентите, аз вече ги така най-кратко в области маркирам,
В тази връзка предстои ни и промяна за Закона за насърчаване на инвестициите. Нещата, които ни липсват, са все още фондовете за инвестиции в рисков капитал, които да помогнат стартиращия бизнес. В момента сменяме модел на работа на Банка за развитие, която се занимава с генератор за и инкубатор за стартиращ бизнес и ще подпомага малките средни предприятия. В България има 420 000 регистрирани предприятия, от които 92% от тези предприятия са микропредприятия, от 0 до 9 души. Но малките средни предприятия са гръбнака на цялата економика, която говори за заетостта на населението. И тези неща, които традиционно говорим за оперативните разходи. В България в момента има най-ниските оперативни разходи за осъществяване на бизнес в Европейския съюз по отношение на електричество, в сравнение с останалите държави. Има най-ниския благоприятен данъчен режим в сравнение с останалите държави в региона и от Европейската общност и ближните и средните европейското ниво на електричество. Естествено, в Европа има нещо друго. Големите предприятия, консуматори на електроенергия имат кеп на цената, която плащат, която е по-ниска. На ни плащат 50 евро в момента средно кегава, те плащат 40 за металургичните комбинати, за ламинозите 30 евро. Така че България може да стане атрактивна за те производство, докато не предприеме съответните мерки и ако иска да предприеме такива за развитието на такива промишлености, свързани с отделянето на един определен сектор и формирането на специална цена от него, като голям консуматор. Предполагам, че станат хиляди дебати в тази област за това и никой не иска да даде някаква специална преференция на него от тези сектори. По отношение на разходите за данъци и социално осигуряване, ние сме от водещите като най-ниски. Това е проблема после с ниските пенсии, с ниските разходи за покриване на здравните помощи, по клинични пътеки и други услуги. Така че в момента колкото и всичко да е ниско, дефакто това е на гърба на обикновени български граждани. Основните предизвикателства остават за това достъп до източници на финансиране. Основен източник, освен бюджета, това са еврофондовете и фондовете, които в момента са в българските банки. Естествено, те трябва да бъдат гарантирани, работните нови инженери, финансово инженерни системи за гарантиране на портфолио рисково към банки, повечето това са се запознати, това програма Джереми, където предоставяме обезпечение на фирми, не могат да теглят заеми от български кредитни институции. От друга гледна точка трябва да свърши проблем с междуфирмената задълженост, тъй като държавата вече изплаща ДДС-то на време. Тоест, средствата, които не са във владение, не до сега достъпни на бизнеса и се връщат на време и по-рано. Остава обаче една огромна междуфирмена задълженост, бизнес на бизнес не се издължава на време, всеки държи на някои пари и не плаща на време. Това е един ресурс, който може по един забързан начин да бъде също решен само чрез регулаторни мерки, без привличане на кой знае какви проблеми допълнителни средства за това. Вече говорим за иновациите и сме само нещо друго да кажа за иновациите, освен на бюджетните средства, средствата в програмата. От 2014 година имаме 88 милиарда средства за иновация, достъпни за всички институти, за всичките, за целия български бизнес на централно ниво в Европейския съюз, може да кандидатствате. Подобряване на бизнес средата и продуктивността на труда. И така нататък, последното вече го маркирах, недостатъчната обвързаност между образователната система и потребността на бизнеса. Това остава отново голям проблем. Докато вие направите една учебна програма, докато образовате ни кадри, докато те излезнат с
че в реалността бизнеса има потреба с другите. Заради това и системата на дуалното обучение, говори за средно количество, основно ще помогне и ще даде възможността самите фирми да обучават персонала, който те искат. Да не се обучават в vocational training, такива центри с персонално обучение, а да може всеки един бизнес да обучи работника да работи на конкретната машина, за която има задачата да извършва съответните операции, които да имат необходимост. Нещо, което бизнесът го иска и го прие с много голям интерес и това ще бъде един от приоритетите за следващия програмен период. Естествено, аз говорих за информатизацията, за e-government, за създаването на връзки между университети, индустрия и правителство. Това е нещо, което и професор Стефов каза. Имаме нужда от много помощ, think tank от страна на институции, като ваша, да ни подпомогнат правителството в определени области с анализи, с предложения, с прогнози, с планове, с различни гледни точки. При положение, че ние постоянно съкращаваме държавния апарат, за да можем да съкратим дефицит. В момента, разберете, ние като държавна администрация нямаме достатъчно кадри, които да отделят времето, за да могат да реализират тези анализи, тези планове. Ние сме затрупани с текуща дейност и в момента сме се поставили за цел да можем в рамките на 7 дни да върнем отговор, да дадем разрешение на всеки един проблем от държава. Не да ги влачим с месеца. Така че наистина ще бъде от голяма помощ вашето участие в този процес и форум, като това е на който можем да дискутираме предизвикателствата пред българската економика и посоките, в които трябва да се работи. Доскоро не се знаеше дали има тунел, а не светлина в тунела. Сега поне знаем в някаква посока, която се е специализирала и е много тежко да изведнъж да направи пантоскок и да се занимава с нещо друго. Ние трябва да използваме това, което сме специализирали и да върви напред. Бях много интересно в един от тези големи непостъргачи. Имаше един натиск в асансьор. Тъй като в града може да се предвижите и бързо да отидете по-рано на среща с 20 минути по-рано, но после седите готови и може да се качите по 60-ти етаж, тъй като чакате за един час до 5 минути. Асансьор имаше натиск. The only one way up is never to give up. Единственият начин да се качите до горе, който не се предава. Така че това е нещото, което трябва да имаме предвид и никога не се предаваме и да знаем в каква посока върви. Приоритетните направления, премахване на административните тежести, ускоряване на разплащането, подкрепа за малки стартиращи бизнес, аз вече ги маркирах, фискалната стабилност, запазване на данъчните ставки, това е едно от големите предизвикателства пред всяко едно правителство. Искахме да оставим същата система, за да може инвеститорите да знаят, че нещата са предвидими и че могат дългосрочно да инвестират в държавата. Така, това споменах за двете приоритетни оси, бъдеще на програма иновации и конкурентоспособност. Няма да занимавам с нея специално. Те е много пъти представена. И един от нашите проекти, проекта София Тех Парк, където е пресечната точка на бизнес, на образование и стартира бизнес и научно-изследователски развойна дейност. Това е един проект, в който ще бъде обаче за всякакви високотехнологични и други иновационни проекти, иновации в управлението. Не само иновации в технологиите и в техниката. Иновация в бизнес процесите, в процесите на планиране, на процесите на маркетинг. Има средства за тези програми, там са
стартиращите бизнеси, там е мястото и на институциите по вашата, където заедно могат да работят на Окей Скоро в подобен технологичен парк в Цюрик. Цяло едно крило е благодарено на университета, който с всичките си лаборатории правят проектите на место в техпарка и са в постоянен нетворкинг с всички останали участници в парка. Стартиращи бизнеси, високо иновативни, разстроени лаборатории на големи фирми. Благодаря ви за вниманието и че ме изтърпяхте за тази дълга презентация. Съжалявам, че колегите са ми направили толкова много слайдове да ви покажа, но в крайна сметка нещата наистина не са толкова елементарни и прости, за да бъдат обяснени сам себе. Благодаря ви още нещо. Случайно и ние поставихме като тема на нашата конференция въпроса за планирането и програмирането от една точка и на настоящето и на бъдещето.